Отворете нова сцена и не запазвайте старата. Нищо невероятно, което да се заслужава запазване, не сте направили. Сещате се за атрибут едитора, за Channel Box, как се враткате с Ctrl-A, за секцията с координатите горе в статус линията. Там са разположени множество полета с стойности, които отразяват всяка промяна в състоянието на обекта, който управляваме. Колко отстои той от центъра на координатната система, колко е разтеглен от оригиналния си вид, на колко градуса е завъртян, как се казва Игнат или Стамат и още много други, които са важни при една последваща автоматизация. 100% някои от вас вече са минали през момента с изтриването на папката Prefs My Documents. Неминуемо ще опрете до това, докато работите. Някой път се случва така, че да разместите екраните или да въведете някакви собствени настройки, които после не могат да се върнат в първоначалния вариант. Не винаги спасението е в Prefs. Споменахме за Channel Box, където може да пишете и да триете на ръка, както и да анулирате всичко. Но ако сте забелязали, докато се разхождате безцелно по менютата, има едни малки кутийки отдясно на тях, където ако цъкнете, май ще ви даде възможност да манипулирате тази команда в дълбочина. Ето тук, например, след всичките стандартни и нестандартни опции, можете да добавите още такива. Горе в мини менюто на това прозорче е най-важното. Edit Reset Settings. Това, разбира се, връща началните настройки на тази команда. Защото често, за да ни улесни, Майя помни последните настройки при създаване на текст, например. Ето вижте как. Ето създаден сме един текст, при следващото създаване Майя помни последното, което сме правили. С Edit и Reset връщаме първоначалните настройки. Естествено, може да манипулираме текста както се знае. Усещате ли как имаме предварителни настройки, преди да създадем някой обект, и ремонтни дейности по строежа, след като сме го създали? Защо ги има и двете неща? Последно, кога ще пишем как да изглежда някоя пирамидка, преди или след създаването й? Ами отчасти това зависи дали сте отметнали Interactive Creation. И от друга страна, ако ще правите 800 куба с дължина на страната 12,55 единици, тогава много ясно няма да ползвате Channel Box за всеки и да описвате размерите му. За целта си има специално копиране, което ще засегнем в следващия урок. Но ако правите 9 паралелепипеда, да кажем, всеки с различни размери и на различно място по сцената, автоматизацията няма да ви свърши работа. За сега оставете отметката на Interactive Creation да е отбелязана, пък и за напред ще е по-добре така според мен. Има някои особени настройки, които не можете да анулирате, докато не се доберете до Window, Setting Preferences и отново Preferences. Този прозорец често го изтъкват като най-важен за решаването на проблемите ни. Тук казват, можете да ресетнете всички объркани настройки по този начин. Или пък да зададете нови, с които ще работите занапред. Не само при създаване на геометрия, а при анимация, например, помощни инструменти и всякакви други аспекти от настройките на Maya. Разбира се, американците отново не уточняват, че не всички настройки могат да се пипат през тези preferences. Ето, например, ако разменим положението на прозорците ръчно и минем през Windows Setting Preferences, ще се убедим, че нищо не можем да поправим оттам. Има си отделна команда за това, където може да възстановим нещата, или през иконките.
в Toolbox. Има си отделни менюта, има отделни иконки, на всичко отгоре има и Tool Settings редактор, за който споменахме във втория урок. Там също има ресет. Какво излиза? Че има поне няколко метода за оправяне на бакиите, които сте натворили. Тези preferences, channel box, стойностите. Отделните команди, ресет в кутийките, менюта, иконки и папката prefs, разбира се. Вижте каква мешаница ще стане, ако не следите какво правите. Естествено, prefs оправя всичко. Но за сметка на собствените ви настройки, които се губят forever. Айде, стига съм ви стряскал. Пускайте следващия урок.